Верно не се вижда от прожекторите. Добър ден. Искам да ви попитам, знаете ли какво е това? Някой от вас? Функция. Функция, описваща редицата на Фибоначи. Може би сте чували нея, ама в малко по-различен вид. Е всъщност, това беше една голяма част от живота ми до сега. От малък аз се занимавах с математика. По стечение на обстоятелствата, майка ми и баща ми бяха и се занимаваха с математика и информатика. Майка ми всъщност е и най-добрият учител по математика в България, смея да кажа. Баща ми се занимава с математика и информатика и впоследствие стана и предприемач. Разбира се, те бяха първите вдъхновители в живота ми и ми дадоха първия тласък на развитие. Като всяко друго дете, вярвах, че трябва да направя нещо повече от тях. Трябва да се докажа и да им покажа, че добре са ме създали на тази планета Земя. И така малко по-късно се озовах в Софийска математическа гимназия, СМГ. Влезнах в пети клас и по стечение на обстоятелствата, сигурен съм, че защото майка ми е математичка, се оказа така, че тя стана моя класна по математика в Софийска математическа гимназия от 5 до 12 клас. Да, дали е късмет или не, не бих искал да кажа точно сега. Вярвам, че това е било най-доброто нещо, което е трябвало да ми се случи в живота. Спасих се от тази цялата ситуация благодарение на факта, че много обичах математиката. Доста хора си мислиха, че съм парашутист и съм влезнал в СМГ, защото майка ми е класна. Но всъщност се оказа, че аз много обичах математиката и това беше нещо, с което ми грабна вниманието и страстта в началото. Както знаете, всяка година се организират много състезания по математика и за мен беше чест да представям както гимназията, така и България на редица такива състезания. Още по-хубаво беше, че имаше и такива, които печелих. Разбира се. Разбира се, това цялото нещо с математиката доведе до диагнозата, че аз съм човек с лявата половина на мозъка, математик, анализатор и това е. Аз бях спокоен. Математиката, разбирах, всичко ми вървеше по вода. И всъщност това, което се случи, е завърших Софийска математическа гимназия. И се изправих пред следващото предизвикателство. Сега на къде? Какво да правя? Разбира се, още от 9-ти клас знаех какво да правя. То беше да продължа образованието си в факултета по математика и информатика и да уча приложна математика. Дойде момента, в който аз вече трябваше да мисля за работа. Трябваше да мисля как ще се реализирам, как ще постигна мечтата си да задмина нашите, да бъда по-добър от тях. Вярвах, че в факултета по математика и информатика ще науча именно това. Как тази математика, която взех като основа, ще ме доведе до невероятни успехи. Уви, нещата не изглеждаха точно така. И всъщност това, което разбрах е, че трябва сам да си намеря моето призвание, сам да си намеря моята работа, мечта. И започнах да търся. Първото и най-лесното нещо, което ми се случи, беше, че започнах семейен бизнес. Всъщност, баща ми точно тогава си създаде собствена софтуерна компания и работеше по проект за създаване на борса за израелци. Борса, занимаваща се с бижута и всякакви такива хубави неща. Чудесна възможност за мен, семейен бизнес, близко до нашата съм, всичко ще е супер. Ама не. 6 месеца по-късно загубих изцяло интерес към тази работа и реших да променя нещо. Второто нещо, втората работа, към която се насочих, беше свързана с дистрибуция. И по-конкретно, дистрибуция на цигари. Бяхме студенти, с двама мои са студента, влезнахме във фирмата и само за 4 месеца подобрихме многократно качеството и процесите в компанията. Дори имплементирахме цяло ново IT решение. Това доведе и до четвъртия месец, в който шефа ни каза: "Вие сте страхотни, много ви благодаря, имам още по-интересно предложение към вас, да започнете да се занимавате с това и това на фирмата и ни намали заплатата." При което ние го погледнахме и разбира се, какво да направим? Еми, тръгнахме си. Това не беше за нас.
И така, стигнах до най-интересната част, а именно момента, в който си намерих работата, може би мечта за много хора. Станах банкер. Почнах да получавам много добра заплата. Всичко вървеше перфектно. Като под добра заплата започнах със стартова заплата 1000 лева, което беше за мен чудесно тогава. Аз и бях студент. Виждах си бъдещето, видях реализацията на моят целият математически мозък в цялата сфера на банкерството. Обаче в същото време се случи нещо необикновено. Нещо необикновено се случи в периода, в който точно започвах работата в банка. И в същото време кандидатствахме, петима човека кандидатствахме по едно състезание с бизнес план, състезание за иновативни бизнес идеи. И съвсем случайно го спечелихме. И ни казаха, вие имате 20 000 лева да си стартирате собствен бизнес. Седяхме си в МИ, петимата, спогледахме се, всички сме математици и информатици, спогледахме се, си казахме, добре де, как ще стартираме собствен бизнес? Някой от нас знае ли как се стартира бизнес? Не, никой не знаеше. Също това беше момента, в който ни се отвори една нова вратичка пред живота. Ще ви разкажа малко повече за това какво ми се случи, като тръгнах към нея. Първо, казах на моите приятели, че аз в момента нямам възможност да се занимавам активно с този проект, за който спечелихме пари, но с голяма радост ще се уча заедно с тях как се стартира бизнес, тъй като бях започнал работа в банка. Нещо сигурно, нещо приятно, което ми носи доста добри пари и приходи. Запалването по предприемачеството и това да разберем какъв е този свят на предприемач, как се стартира собствен бизнес, ни доведе и до създаването на един предприемачески клуб Start Smart. 2009 година тези петима човека, които се бяхме събрали, решихме да създадем клуб, в който да се събираме всяка седмица и да споделяме знанията, които придобиваме в сферата на предприемачеството. Защото това беше една огромна и необятна тема за всеки един от нас. Докато събирахме и си правихме срещи, разбрахме, че едно от основните неща, които ни вдъхновява да продължаваме да правим това, което правим, беше срещите ни с успешни български предприемачи. И още от тогава ние започнахме да се срещаме с много различни хора, както и тези, които съм сигурен, че всички от вас познават, които бяха отворени към нашата кауза да развиваме предприемачеството, харесваха ни и ни зареждаха постоянно с добър пример. Това беше катализатор и на едно от първите неща, които решихме да правим, освен да се събираме и да си споделяме знания един на друг. Решихме да правим събития с вдъхновяващи лектори, които да си разкажат историята пред една голяма публика, именно както сме днес тук. Така да дадем една малка искра на всеки един, който е в залата, който може да ги чуе, да последва мечтата си, да реализира това, което иска да постигне в живота. Започнахме да организираме такива събития и все повече хора около нас се вдъхновявах. Все повече хора около нас идваха и ни казваха, аз имам идея за собствен бизнес. Но какво да направя? Кои са първите стъпки? Тези стъпки ние ги вървяхме в този момент. И второто нещо, което направихме в Start Smart, беше реализирането на предприемаческия турнир 3 Challenge. Едно състезание, турнир, което даде възможност на много хора да се появят на сцената, да споделят идеята си и да реализират. Така започнахме да забелязваме още повече стойността, която ние създаваме с Start Smart. Все повече хора около нас изгрявах, все повече хора около нас започнаха да следват мечтите си. Аз все още работих в банката. А същевременно за тази една година, откакто създадохме Start Smart, се сблъскахме със страшно много знания. Със страшно много нова информация. И в един момент ни се наложи да намерим начин, по който да обработваме по-лесно тази информация. Така попаднахме
и на различни методи и техники за ускорено учене. До тогава не си бях задавал въпроса как да уча. Честно казвам, някой от вас задава ли си въпроса как да учи? Добре, супер. И в една книга попаднах на ето тази картинка. Тази картинка, а именно мисловна карта. На моя математически и аналитичен мозък това беше нещо свръхестествено. И си казах, вау, това има цветове и картинки, ама същевременно виждам някаква интересна структура. Запалих се по мисловните карти и започнах да рисувам, което ме доведе и до това да започна да уча много по-лесно. Да започна да уча с лекота и с удоволствие. И така, стигнах до момента, в който реших да направя своя избор. Дали да зарежа банката и да продължа да развивам нещо собствено. Нещото собствено се запали именно покрай мисловните карти. Реших, че това е уникален инструмент и заедно с двама мои колеги от Start It Smart преценихме и решихме да си създадем собствена компания. За да си създадем собствена компания, решихме, че трябва да дадем наистина много високо качество на хората. И именно това ни провокира ние да отидем и да се обучим от най-добрия в света, именно Тони Бюзан, който е създателя на мисловните карти. За 4 дни той предаде доста голяма част от своето ноу-хау и ние продължихме напред и всъщност стартирахме първата си компания, а именно Mind Mapping. С тази компания започнахме да обучаваме много хора в България как да използват мозъка си, как да реализират потенциала си, да направят ученето удоволствие, да направят живота си креативен и щастлив. Малко по-късно в живота разбрах, че всъщност в България, не само в Англия, но и в България има хора, които са допринесли изключително много за развитието на образованието и на ученето. И всъщност това е доктор Георги Лозанов, създателя на Suggestopedia. А Suggestopedia е един от най-иновативните методи и методики за преподаване в света. Имах честта да бъда при него и да изкарам курс по Suggestopedia. Заедно с мисловните карти, заедно с всичко, което научих от Suggestopedia, се бях потопил в двугодишен цикъл на образование. Бях се отдал изцяло на образованието и това да разбера как работи мозъка и как може да го използваме по-ефективно. Малко по-късно сърцето ми отново затупа. Сърцето ми затупа и ми каза: ти трябва да се занимаваш с предприемачество. Всеки един ден, докато правих обучение по мисловни карти, докато занимавах се с Suggestopedia, си мислих за Start It Smart. И вярвах, че някой ден ще се върна там и ще продължа да правя нещата, които съм започнал. Е така и се случи. След 2-годишен маратон в сферата на образованието, се завърнах отново в Start It Smart и този път с много повече инструменти, знания и умения, които също се оказаха много ключови за всеки един предприемач. Тези знания и умения, които натрупах, ни доведоха и до създаването на първата преакселераторска програма в България, бих казал и в региона, която програма е модел за подражание в момента от много хора. В тази програма, както споделих с представянето ми, за 10 седмици ние помагаме на екипи с идеи да реализират мечтите си, да стигнат до валидация, да стигнат до реализация на пазара или да си намерят инвеститор. Подкрепени с много ментори, с много обучения, с приятна атмосфера, където да работим заедно, всички тези екипи създаваха стойност. И всъщност това беше най-важното нещо, на което ги учихме по време на преакселераторската и ги учим по време на преакселераторската програма. Да създават стойност. Когато ме поканиха за лекцията, си направих една равносметка в живота. Именно тази стойност беше нещо, което ме провокира да се замисля. Защото това не беше моята мечта. В началото си мислих, че е тя. По пътя ми на развитие вървях в тази посока, но се оказа, че това не е моята мечта. Оказа се, че моята мечта ме доведе до това да бъда лидер на една от най-големите организации и най-активни организации по предприемачество, реализирала десетки проекти, дава възможност на стотици компании и стотици хора да открият своята работа мечта. Всъщност това ме доведе и до
възможността да се снабдя с един от най-ценните и най-могъщи инструменти, които могат да разкрият потенциала на всеки един човек у нас, а именно мисловните карти. И не само това, ами успях да ги споделя с много хора в България, дори и с училища, които започнаха да преподават смисловни карти на децата. И разбира се, всичко това се случи благодарение на това, че си създадохме една прекрасна среда. Среда за развитие, среда пълна с проактивни хора, които искат да направят промяна. И така, най-доброто нещо, което се случи в живота ми, всъщност беше, че не си намерих работата мечта. Аз я създадох. Благодаря.